Добро утро на всички и добре дошли на платформата, на която се отразяват най-актуалните въпроси, свързани с здравето на човека и планетата. Днес ще говорим за една тиха, но все присъстваща заплаха, за невидимата заплаха, която вече се е превърнала в неделима част от нашето ежедневие, за микро- и нанопластмасата. И тук вече не става въпрос само за замърсяване на околната среда. Както на всички е известно, ние сме изправени пред истинска глобална извънредна ситуация в областта на здравеопазването, която засяга самата същност на нашето бъдеще, общественото здраве, развитието на новите поколения и цялостта на биологичните механизми, за които смятахме, че ни защитават. Водата, която пием, храната, която ядем, дори въздухът, който дишаме, всичко това вече съдържа фрагменти от пластмаса. Но едно скорошно откритие се превърна в точка, от която няма връщане назад в научните изследвания. За първи път в историята бе открита микро- и нанопластмаса в плацентата и в кармата. Това откритие, разбира се, разтърси научната общност и обществеността, тъй като поставя под съмнение една фундаментална увереност – ефективността на биологичните бариери, които до вчера смятахме за недосегаеми. И днес за нас е чест да изследваме тези теми заедно с един от основните участници в откритието, за което говорихме и което може да се каже се превърна в повратна точка в съвременните медицински изследвания в тази посока. Професор Антонио Рагуза, хирург, специалист в областта на акушерството и гинекологията, консултант към Министерството на здравеопазването и автор на книгата "Родени с късмет от пластмаса", Нати кон лекамича, дипластика. Професор Рагуза, добре дошъл и благодаря, че се присъединихте към нас. Благодаря. Благодаря ви за поканата, която приех с голямо удоволствие. Когато провеждах тези изследвания, работех като завеждащ отделението по акушерство и гинекология в болницата на остров Тиберина. Сега съм завеждащ отделението по акушерство и гинекология в болницата в град Сасуоло в Емилия. Как ви хрумна идеята да проведете това изследване и какво ви потикна към него? Бях на едно прекрасно място в Италия, в Сардиния. На място, наречено Писчинас, разположено в Сулчис, в югозападната част на Сардиния, където се намират стари минни райони. Но това място, нека го наречем така, е много отдалечено, много приятно, където в продължение на 6-7 км няма нищо. Разхождайки се, в един момент видях нещо да блести на плажа. Много цветно, много ярко. И попитах жена си, какво е това? Тя ме погледна малко озадачено и каза, това е пластмаса. Аз казвам, чакай, пластмаса? Как може пластмаса да се окаже тук, при положение, че на 7-8 км наоколо няма нищо? И тя ме погледна с още по-голямо недоумение. С онзи поглед, в който се четеше пълно неразбиране. И каза, ами тя е от морето. И точно тогава в главата ми започна процес, при който си помислех, че ако пластмасата може да колонизира морето и да попада в такива живописни места, тя може също така да попадне и в майчината утроба, а следователно и в организма на бебетата. Естествено, след това започнах да развивам това предположение. Аз съм гинеколог, т.е. човек, който помага на децата да се появяват на бял свят. Затова за пластмасата знаех точно толкова, колкото знаете всички останали, до един определен момент, но започнах да чета, да проучвам и се свързах с няколко учени, които използваха микроскопи в работата си. По-конкретно с една много талантлива жена професор, която работеше в другия край на Италия, в регион Марке. Тя използваше Раманов микроскоп. Това е такъв микроскоп, с чиято помощ могат да се разглеждат тъкани и да се определя дали в тях има частици пластмаса. Сега наричаме това пластмаса за по-просто, но разбира се, самото понятие пластмаса е изключително многозначно. Съществуват десетки и десетки видове пластмаса. Може да се каже, че това са миниатюрни парченца, полимери, т.е. безкрайно повтарящи се малки фрагменти от определени материали, които използваме постоянно в ежедневието си. Изпратихме проби от плаценти на професорката и тя свърши великолепна работа. Успя за първи път да открие и да определи вътре в тях частици пластмаса. Имам предвид микропластмаса, т.е. много дребни частици, които не се виждат с просто око, много по-тънки от косъм, много финни. А също и тяхното типизиране, защото Рамановата микроскопия е способна да типизира, т.е. да разбере за какъв тип пластмаса става въпрос. Тъй като обикновено има ограничения, защото пластмасата никога не е чиста. Тя е покрита с вещества, които служат за това да я направят по-твърда или по-мека, или да не се възпламенява, или за нейното оцветяване. Накратко, за да я направят по-подходяща за целите, за които искат да я използват. А начините за използване на пластмасата, мисля, са безкрайно много. Това е вторият най-разпространен материал в света след цимента, така че тя е изключително широко разпространена. Ние я открихме там и
Както споменахте, статията, публикувана през 2021 година, предизвика малък скандал, защото, естествено, самата мисъл за пластмаса в плацентата, а следователно в нашите деца, беше нещо, което, нека го кажем така, шокира хората. Тъй като пластмасата, която намираме в моретата, е точно същата пластмаса, която намираме в децата. По този начин, това е затворен цикъл. Веднага ще кажем, че от милионите и милиони тонове пластмаса, които произвеждаме, се рециклира по-малко от 10%, а повече от 90% се изхвърля в околната среда. Изхвърлянето в околната среда означава, че пластмасата бавно се разпада на все по-малки частици, които след това се превръщат в най-дребна микропластмаса или дори в още по-миниатюрна нанопластмаса. Тези частици си оттичат по реките, попадат в моретата и запълват океана. Попадат в рибата, която след това ядем, и по този начин се връщат при нас. Следователно, пластмасата преминава през цикъл, който бих нарекал не положителен, а пагубен. И въпреки това, 90% се изхвърля в околната среда. Италия е страна особено виртуозна, нека го кажем така в кавички, в смисъл, че тя рециклира около 10% от пластмасата. По този начин, тя е една от най-отговорните страни в света. Въпреки това, остава фактът, че повече от 90% се изхвърля в околната среда. И как тя попада в нас? Как микро- и нанопластмасата попада в нашия организъм? По 3 пътя. Преди всичко, чрез храната. Виждали сме риби пълни с пластмаса. Ние ги едем. И не само тях, защото основният път, по който пластмасата попада в нашия организъм от гледна точка на количеството, са пластмасовите бутилки. Пластмасовите бутилки, в които има вода или газирани напитки, са пълен и трагичен абсурд. Защото сама по себе си пластмасата, разбира се, не е нещо лошо. Тя е инструмент, с който могат да се създават прекрасни неща. Да си припомним протезите или кабелите, които са нужни, за да ни осигурят високоскоростен интернет у дома. Накратко, много полезни неща. И това е нормално. Но когато я използваме за такава глупост като бутилки за вода, аз не обичам производителите на минерална вода. И те не ме обичат. Или да вземем газираните напитки, т.е. ние използваме пластмасата 10 минути, а след това изхвърляме в околната среда. И това е глупав начин за използване на материал, който в противен случай би бил полезен. И така, казахме, че единият от пътищата, по които пластмасата попада в човешкия организъм, е храносмилателният тракт, стомашно-чревният тракт. Другият път е обонянието, носът, дишането, защото в атмосферата има огромно количество пластмаса. Например, спирачките на автомобилите при спиране отделят в околната среда хиляди и хиляди частици микропластмаса. Затова, ако живея близо до място, където има път с интензивно движение или светофари и така нататък, аз вдишвам много микро- и нанопластмаса. И така, говорихме за храносмилателната система и дишането, а третият път е кожата. Чрез така наречените дрехи бърза мода, fast fashion. Бързата мода е едно от най-ужасните бедствия в света. Вие не знаете, но има такива компании, предимно китайски, но не само китайците имат най-висок оборот. Те произвеждат дрехи, подражавайки на известни дизайнери, заобикаляйки цялата верига на производство. Те произвеждат синтетични дрехи, които перфектно имитират естествените влакна, но служат не повече от един сезон. Много често дори по-малко от един сезон, а след това се изхвърлят. Освен факта, че ги обличаме върху себе си. По този начин, чрез кожата ние вкарваме пластмаса в нашия организъм. Но и когато я изхвърляме в околната среда, цикълът, за който говорихме, по-рано става пагубен. Всъщност, има 3 пътя за проникване на пластмасата. Чрез дишането, чрез кожата и чрез храната. А след това тя попада в кръвния поток. До неотдавна, преди около 15 години, се смяташе, че пластмасата е инертна. И наистина тези пластмасови топчета, ако просто ги погледнете, дори ако ги поставяте във вода, имам предвид макропластмасата, а не микропластмасата, те спокойно си плуват там и изглежда, че по никакъв начин не взаимодействат с околната среда. Въпреки това, когато се образува микро- и нанопластмаса,
Тя попада в човешки организъм по тези три пътя. Първо в кръвния поток, а чрез кръвта във всички тъкани и органи. Бъбреци, черен дроб, сърце, артерии, вени, плацентата и майчено мляко. И това е ужасно откритие, което направихме, защото предизвика голям скандал. Какво прави тя там? И тогава се зададохме въпроса. Добре, разбрах. Тя влиза вътре, попада в органите. Но какво прави с тези органи? Органите ни я познават, защото пластмасата е много нов материал. Тя е на около 70 години. Преди това е нямало. Разбира се, организмът се отнася към нея като към чуждо тяло. Но чуждите тела, които организма познава, ще кажа накратко, това са външните антигени, или бактериите, или вирусите, или гъбичките и така нататък. И така той, организмът, т.е. клетката, се държи точно по същия начин. Сякаш това чуждо тяло е един от онези агенти, които познава от милиони години. Но това не е така, защото пластмасата е неразрушима. Тя не прилича на тези агенти. Така че какво се случва вътре в клетката? Проведохме серия от уникални изследвания и открихме, че пластмасата попада в цитоплазмата. За тези, които не разбират от биология, нека кажем така. Клетката се състои от ядро, където се намира ДНК, и пластмасата, по причини, които все още не разбираме, не попада там. В цитоплазмата се намират органелите, малки структури, които осигуряват функционирането на живота на клетката. Пластмасата попада в цитоплазмата, задържа се там и се обгражда с мембрани, подобна на клетъчна мембрана. Тоест клетката я изолира, за да я унищожи и произвежда редица ензими и вещества, които клетката използва при нахлуване на микроби, вируси, бактерии и антигени. Само че за разлика от тези природни елементи, пластмасата, както вече казахме, е невъзможно да бъде унищожена. По този начин клетката е подложена на хроничен стрес и следователно се разболява. Какво означава разболява се? Разболява се, но родените деца, чието майки са имали пластмаса в плацентата или пластмаса в кърмата, са били напълно здрави. Тогава какво означава разболява се? Разболява се в дългосрочен план. Тоест, пластмасата в човешката плацента е в кърмата. Но нека се ограничим до плацентата. Има не само незабавни последици, като например преждевременно раждане. Колкото повече пластмаса има в плацентата, толкова, за съжаление, по-често децата се раждат недоносени. Или пък факта, че тези деца са по-малки по размер от тези, които имат по-малко пластмаса в организма си. Но това има и дългосрочни последици. Тоест, променя епигенетичните механизми, в резултат на което клетъчното програмиране води до заболявания, които ще се появят, когато човек стане възрастен, т.е. на 40 или 50 години. И тези заболявания в момента разрушават или, ако използваме по-малко драматична дума, изтощават нашия свят. Това са така наречените неинфекциозни заболявания. Затлъстяване, хипертония, диабет и метаболитен синдром. Това, за което говоря вече отдавна, е доказано при лабораторни животни, включително бозайници. Тоест, пластмасата, въпреки че не съдържа калории, води до наддаване на тегло, тъй като предизвиква промяна в процеса на клетъчния енергиен метаболизъм. Видяхме, че тя колонизира цитоплазмата. Имаме изследвания по тази тема с впечатляващи снимки, направени с помощта на сканиращ и трансмисионен електронен микроскоп, на които се вижда как пластмасата разрушава митохондриите, които произвеждат енергията на клетката, или разрушава ендоплазмения ретикулум, изпълняващ множество различни функции, които сега няма да изброяваме, но те като цяло са много. И това води, ако се случва при детето, при плода, плацентата, в амниотичната течност, така нататък, след това е по време на кърменето, до промени, наречени епигенетични, в експресията на ДНК, при което самата ДНК остава непроменена. Тя не се модифицира. Видяхме, че пластмасата не прониква в клетъчното ядро, но експресията на ДНК чрез модификацията на цитоплазмените органели се променя драстично. Това е добре доказано при животните. Тоест мишки, маймуни, хамстери
И други животни, заразени с пластмаса, проявяват незаразни заболявания, като диабет, затлъстяване, хипертония и така нататък. И дори поведение сходно с аутизма. При хората това все още не е доказано. Работим по въпроса, но науката изисква много време. Това е проблем на науката, но е и гаранция за качество. Ясно е, че получаването на резултати при животните, колкото и да е неприятно за бедните животни, става по-бързо, защото могат да се провеждат експерименти, които върху човека е невъзможно да се извършват. Затова се изисква повече време, повече търпение, повече способности. Но вярвам, че скоро това, което сме наблюдавали при животните, ще бъде доказано и при човека. Човекът не се различава от другите животни. Той просто в някои аспекти е малко по-сложен и дори малко по-лош. Добре, благодаря ви много за обяснението. То беше много изчерпателно. Как микро и нанопластмасата въздействат на клетките, вие всъщност вече обяснихте. Но бих искал да уточня, дали има данни в тази област за това как тези механизми въздействат върху ембрионалното развитие и какви потенциални последици могат да възникнат в резултат на подобно въздействие. Както вече казахме, вече има някои изследвания. Разбира се, не са толкова много. Но има няколко трудове, публикувани в рецензирана научна литература. Тоест, изключително авторитетна, с висок въздействащ фактор, които показват, че колкото повече пластмаса има в плацентата, толкова по-често децата се раждат недоносени. Трябва да се има предвид, че недоносеността е основният проблем, пред който е изправено човечеството днес. В Италия приблизително 7%, в САЩ, страна с по-малко ефективна здравна система от тази в Италия, съответно 12% от децата се раждат недоносени. И затова увеличаването на тази цифра представлява трагичен и значим разход за човечеството. Както биологичен, естествено за семействата, за всички, така и икономически за тези, които обичат парите. Вече имаме някои доказателства, че пластмасата може да причини това при хората. Дори децата, които се раждат по-малки, т.е. заразените деца. Използвам термина заразени, защото пластмасата е вредител. Това се отнася най-вече за децата. В една научна статия, която предизвика голям отзвук и беше широко цитирана, ние ги нарекохме Cyborg Baby, т.е. деца киборги. Защото се състоят както от органични, така и от неорганични материали, какъвто е пластмасата. Тези деца са по-малки по размер, имат като правило по-малък мозък в сравнение с обикновените деца. И само при малка част от тях се наблюдава по-малко натрупване на пластмаса, тъй като тя е вездесъща. В този смисъл, навиците на майките са важни. Те са важни не защото навиците на отделните хора могат да решат проблема с пластмасата. Това, разбира се, не е така. И все пак за вашето дете е важно да не пиете вода от пластмасова бутилка. Да не пиете газирани напитки от пластмасова бутилка. Да не купувате продукти, опаковани в пластмаса. Да не поръчвате храна за вкъщи или да го правите много рядко, само когато е необходимо. Защото храната, доставена по домовете, по различни причини съдържа много повече пластмаса, отколкото от другата храна. И да не използвате пластмасови торбички или ако използвате, то само такива, които могат да се използват стотици пъти. Но е по-добре да използвате плътнени. Да не купувате дрехи от синтетични тъкани. Разбирам, че това не е достъпно за всеки. Не всеки по света може да купува вълна, памук или коприна. Това е сериозен проблем. Накратко, не използвайте пластмаса за еднократна употреба. Пластмасови чаши, пластмасови вилици и пластмасови ножове. Дори не ги използвайте тези измами като биоразградимите материали, нали? Защото биоразградимите материали, както подсказва името им, се разлагат само ако бъдат поставени в среда, която благоприятства тяхното разлагане. Но ако бъдат изхвърлени в обикновения буклук, те се държат по същия начин, както останалата пластмаса. Така че това е измама за заобикаляне на проблема с изделията за еднократна употреба. По този начин вашите навици като бременна жена до известна степен могат да повлияят на количеството пластмаса, което се предава на бъдещото дете. Разбира се, ще повторя. Навиците на отделните хора, макар и да могат да служат за добър пример за всички, няма да решат проблема с пластмасата, който е икономически и политически проблем.
Казах икономически и политически в този ред, защото днес икономиката е много по-важна от политиката, която практически вече не съществува и е напълно подчинена на икономиката. Помислете само. Вероятно знаете това, тъй като се занимавате с тази тема, но 60% пластмасата е нефтен продукт. 60% от цялата пластмаса, произвеждана в света, се произвежда от по-малко от 24 компании. И така в света се случва следното. Няколко компании, основно китайски и американски, печелят милиарди. Нямам нищо против печалбата, това е прекрасно. Но когато е за сметка на цялото човечество, не е добре. Има ли решения? Да, но решенията в момента не са медицински или биологични, а политически. И именно съкращаване на производството на пластмаса, което обаче противоречи на случващото се. Да вземем за пример това, което се случи по времето на COVID. Тъй като тогава предвижването не беше ограничено, а нефтът се използва основно за транспорт, чието движение намаля изключително много, производителите се пренасочиха към производство на първична пластмаса, чието производство рязко нарасна и спечелиха още повече. Така че да кажем, в момента светът не се движи в правилната посока. Що се отнася до пластмасата, за възрастен човек като мен, тя няма голямо значение. Надявам се да живея още дълго, но едва ли ще е повече от 20 години. Но за хората от вашето поколение това е огромен проблем. И това малко ме ядосва. Когато изнасях лекции в университета и говорех по тези теми, моите студенти ми казваха: "Да, добре, професоре, но такъв свят не оставихте вие." И аз нямаше как да не призная, че да, вярно е. Но така или иначе този проблем вече е ваш. И затова, независимо дали ви харесва или не, трябва да поемете отговорност и да се борите за политическо решение. А това означава избиране на политици, които се интересуват от тази тема. Не политици, които мислят за онези бедни 1000 пристигнали имигранти, как да ги върнат обратно и с това да приключат, а политици, които говорят за най-важните жизнени въпроси, които не са толкова много и се броят на пръстите на едната ръка. Една от тези най-важни теми е околната среда, в която живеем. И пластмасата е един от най-значимите фактори в нея. Пластмасата не трябва да бъде унищожавана, игнорирана или премахвана. Трябва просто да се сведе до минимум еднократната употреба и онзи прекомерен, абсурден начин, по който се използва в момента. Бих искал да ви попитам, като специалист, който е посветил много години на този проблем и който разбира механизмите на въздействие на клетъчно ниво, вероятно много по-добре от обикновения човек, не запознат с този въпрос. Впрочем, аз също смятам, че това е изключително важно. И именно за това се опитваме да се свържем с експерти като вас, за да доведем до знанието на обществеността, до общественото съзнание, проблема, който създава наличието на тези вещества, на тези вредители, както казахте. Накратко, искахме да ви попитаме. Честно казано, ние малко се изплашихме от тази ситуация, защото я възприехме като един вид епидемия, пандемия от този нов вредител. Имате ли надежда за бъдещето в това отношение? Или вие също сте разтърсен и оплашен? Как се отнасяте към наличието на този проблем? Смятате ли, че това може да окаже сериозно влияние върху бъдещето на човечеството? Или как виждате нещата? Веднъж интервюираха Уди Алън, когото много обичам, и в един момент журналистът го попита: "Вие песимист ли сте?" А той отговори: Не, аз съм оптимист, който е видял много." Ето това определение много ми харесва. Аз също съм оптимист, който е видял много. Написах една научна статия със заглавие "Непоследователността на човешкото мислене". Самото заглавие е такова – непоследователността на човешкото мислене. В нея добре обясних причините. Сега няма да навлизам в подробности, иначе ще ви отекчавам тук половин час. Но трудът е написан на достъпен език в научната литература, така че може спокойно да се прочете. И там добре обяснявам какви са причините за това, което правим със света в момента. Има причини, които са присъщи на нашия интелект, а следователно на способността ни да анализираме реалността и на начина ни да взаимодействаме със света като създатели. Тоест, ние сме същите, като всички останали живи същества. Единственото е, че всички останали живи същества, без изключение, вземат определена ниша или, ако щете, ширина, и там се приспособяват повече или по-малко идеално.
Хората заедно с мишките, но мишките правят това, защото не следват. Хората колонизират целия свят, от Арктика до Антарктика. Всичко. Те отиват навсякъде. Както вече казахме, те мигрират. И те не се приспособяват към света. Те го модифицират, променят го. Тази антропологична концепция обяснява множество човешки постъпки, включително и онзи ужасен факт, че в момента господстваме над природата с необикновена сила. Изминали сме пъти от същества, които се страхуват от случващото се в света. Спомнете си за голия мъж или жена в горите на Борнео, без никакво образование, страхуващи се от светкавици, грамотевици, диви животни и така нататък. Помислете за страха от тази ужасна и плашеща природа. За няколко века изминахме пъти от това до положението, в което самите ние станахме заплаха за природата. Тези, които могат напълно да я унищожат. В това има и нещо добро, нали? Защото това означава, че сме се научили и отлично сме усвоили някои механизми. Тоест, въвели сме технологиите. Известният немски философ Хайдегер, не особено приятен човек, но безусловно много умен, защото човек може и да бъде умен и същевременно негодник. Интелектът не е гаранция за добрина или почтенност. И така, един много умен човек, Хайдегер, правилно казвал, че технологията владее човека, а не човекът владее технологията. Когато въведем в света някаква технология, било то атомна бомба, ехограф, компютърна томография или пластична хирургия, и след това тя остане там, тя доминира над вас, а не вие над нея. Но ние имаме мозък, способен радикално да промени планетата. Както вече казах, с удоволствие бих се върнал назад, но това е невъзможно. Ако успеете да промените себе си, т.е., както казват на английски, да промените мозъка си, в буквалния смисъл, тъй като културата влияе на мозъка. Ако успеете, ако вашето поколение успее да промени подхода към света на технологиите, тези технологии, които в момента ни създават трудности, те ще помогнат за намирането на решение. В това съм убеден. От вас зависи дали ще успеете да използвате технологията правилно. Именно. В края на краищата винаги става дума за това какво намерение стои зад това, нали така? Идва ми на ум, че докато основната цел остава максималната печалба, в това уравнение никога няма да има място за онова, което всъщност представлява здравето на околната среда. То се разглежда през призма, която, за съжаление, практически не отчита тези променливи. Трябва да се създаде един вид бариера. Но както правилно отбелязахте, въпросът не е толкова в интелекта или умствените способности, нито в това, че трябва да го осъзнаем, колкото в самото намерение, почти в фундаменталната ценност, да си кажем, нека запазим това. Връщайки се към Хайдегер, той казва, съвременният човек вече не гледа на света с удивление. Ние трябва да гледаме на света с удивление, както са казвали аристотелците или платоновците. Човекът гледа на него като на обект за експлоатация. Тоест, когато гледам една гора, аз виждам само дървесина, която може да бъде отсечена, от която могат да се спечелят пари. Когато гледам една река, аз виждам, че мога да построя на нея язовирна стена, за която казват, че замърсява всяко място, за производство на хидроенергия и така нататък. И макар това да е алтернативна енергия, аз не съм неин привърженик, защото тя разрушава околната среда. Така или иначе, аз гледам на света от гледна точка на експлоатацията. Ето това трябва да се промени. На света трябва да се гледа с удивление. Ако успеете да гледате на света с удивление, светът ще се промени, защото светът може да се промени. Не е лесно, но е възможно. Трябва да се променим самите ние, както е казал седящия бик. Едва когато отсечем последното дърво и пресушим последната река, ще разберем, че парите не могат да се ядат. Надявам се да го разберем по-рано. Вярно. Добре, благодаря ви много. И така, да обобщим. Професор Рагуза, изключително сме ви благодарни, че бяхте с нас, споделихте своя опит, своето виждане и най-вече, че подчертахте актуалността на този проблем. Нека го наречем невидим, който засяга всички ни. И това, което стана известно днес, не трябва да ни оставя равнодушни. Както вече казахме, микро- и нанопластмасата вече не са просто екологичен проблем. Те са проникнали в телата ни, в домовете ни, в биологичните ни системи, чак до най-голямата дълбочина, както казахте, в клетките и така нататък. По този начин това застрашава самото бъдеще на човешкото ни здраве. Най-малкото от гледна точка на здравеопазването в случая.
И така, от думите ви следва, че не можем да си позволим да бъдем равнодушни или пасивни, че са нужни изследвания, осведоменост, политическа работа, да, и всичко това. Накратко, трябва да започнем да се обединяваме около тази цел. И така, още веднъж ви благодарим и каним всички да споделят това интервю. Ако ви е било приятно да слушате професор Рагуза, който ни зарадва със своя опит и знания, споделяйте го, търсете повече информация и разказвайте на другите. А ако ви е интересно да научите повече, посетете нашия YouTube канал и гледайте документалния филм по темата, заснет от нашия екип. Благодаря още веднъж, професор Рагуза, и благодаря на всички, че бяхте с нас. Благодаря. Благодаря много. Благодаря на всички вас. Благодаря за това, което правите. Довиждане.